целетовия курс за планиране на експеримент. Още малко и до 2-3 минути ще започнем. Предполагам, че ще се включат и други колеги. Ако сте готови да започнем, евентуално ако се появи някой от колегите, ще се включи на по-късен етап. Така, тъй като бях ви писала, че днес ще изкараме две лекции, смятам да изкараме едната, да направим 5-10 минути почивка и да продължим с втората. Като, нали, имам в предвид, тъй като са две лекции една след друга, а следващата седмица да карате две упражнения, т.е. да работя по същество и да ви дам така, според мен, синтезирано материала, който е. А ако възникнат въпроси, винаги може да питате. Т.е. за консултации винаги може да ми пишете. Евентуално, ако има въпроси по самия материал. Така, като първата лекция е така по-обща, за да можем да се представим, т.е. да имаме някаква обща представа за измервания, като в случая, примерно, какво представляват първичните експериментални данни, като експерименталното изучаване на закономерности в природата е свързано обикновено с измерване на определени величини, които характеризират количествено тези закономерности. Резултатите от тези измервания заедно с всички останали величини, отнасящи се до състоянието на изследваната система, се наричат първични експериментални данни. Обработката на тези експериментални данни се изразява в прилагането на различни математически и статистически методи. Върху данните има за цел извличането на съдържащата се в тях информация във възможно най-пълния им вид. Като типове експерименти според характера на наблюденията и от гледна точка на обработката на данните, това са така наречените уникални експерименти и наблюдения,
или масовия анализ. Като при уникалните експерименти и наблюдения, при тях практически нямаме контрол върху условията на експеримента и е много трудно или невъзможно дори да го повторим. Като това са, например, космически явления, междупланетни сонди, ускорители. Обикновено в тези случаи е необходимо дълго време за предварителна подготовка, евентуално щателно моделиране на явлението с цел да може да бъде събрана възможно най-пълно и бързо нужната експериментална информация. За обработката на резултатите от такива експерименти обикновено има достатъчно време след наблюдението и тя може да бъде извършена много внимателно. И това става обикновено с такива квалифицирани специалисти. При масовите анализи, такива са измеренията или процесите, развиващи се във времето при технологичен контрол и друго. В тези случаи обикновено постъпващата информация е по-еднообразна по характер, но е обикновено в голямо количество и тя трябва да бъде обработена в реално време, до идването на данните от следващото измерване, тъй като е необходима за преценка на по-нататъчните действия. Тук в целия процес на обработка трябва да се разчита на напълно автоматични методи за анализ без участието на експериментатора. Т.е. всичко се извършва от съответната апаратура. Още повече, че не винаги в този случай може да се разчита на достатъчно квалифициран персонал, т.е. който да работи с тази апаратура. Относно видове измервания, в зависимост от това дали при измерването ние получаваме някаква стойност на величината, която ни интересува непосредствено, или получаваме някаква друга величина, която е косвено свързана с нея, тогава измерванията биват преки и косвени. По отношение на видове величини, по отношение на числовия характер, те могат да бъдат дискретни величини, както тук съм означила, или съответно непрекъснати. Като дискретните, т.е. означават поточкови, което е всъщност на техните стойности, може да се съпостави някакво изброимо множество от числа, докато при непрекъснатите величини, това са величини, характеризиращи свободното състояние на системите. По принцип, те се изменят непрекъснато, т.е. могат да вземат стойности в един континуум във времето. Т.е. те се изменят с времето. Непрекъснато. Дискретните и непрекъснатите величини имат принципно различни статистически свойства и затова предварителното познаване на природата на измерваните величини е от съществено значение. При обработката на експерименталните данни може да се каже следното. За да могат експерименталните данни да бъдат обработени, те трябва да бъдат представени като числа. Този процес на преобразуване на данните трябва да се познава в детайли от експериментатора или от изследователя, тъй като при него могат да се допуснат, извинявайте, и по принцип се допускат допълнителни грешки. При дискретно изменящи се величини нещата стоят по-просто. Тъй като процесът на измерването им всъщност се свежда до еднозначното им съпоставяне с определени стойности, които са някакви константи, т.е. числа, от някакво дискретно множество, към което обикновено принадлежат тия величини. Единствената възможност за внасяне на грешки при такива измервания е да се съпостави друга стойност от същото множество. Т.е. това са един вид възможните допустими грешки при обработката на експериментални данни. Другото, което е самата измервателна апаратура, е достатъчно проста и се състои от някакво устройство, което реагира настъпването на изучаваното събитие и изпраща получената информация в запомнеш блок. Т.е. може да се получи и грешка, която идва от самата измервателна апаратура.
Когато измерваме обаче непрекъснато изменящи се величини, явно или неявно, извършваме още едно преобразование, т.е. трансформация. Обикновено това е от аналогов сигнал в цифров. И тук е показана една такава схема, типична схема на данни в един такъв експеримент, която се състои съответно от датчик, преобразовател на сигнала, аналогов цифров преобразовател, запомнящо устройство и управление. Друго относно измервателната апаратура е главна част от задачата се свежда по същество до конструирането на такъв датчик, който може да бъде детектор или сензор, който да преобразува измеряемата величина в електричен потенциал. Изискването за електричен характер на сигнала на източника от датчика е необходимо, тъй като такива сигнали лесно се преобразуват и обработват по-нататък. Като правило, макар че не винаги важи това правило, но по принцип е приложимо в повечето случаи, електричният потенциал на изхода на детектора е пропорционален на измеряемата величина. Такива прибори, например, са микрофоните, тензометричните датчици, луксметрите и така нататък. Обикновено някои характеристики на датчика в измервателната апаратура може да се каже за такива характеристики, е така наречената предавателна функция или функция на отклика, response function, която се определя като функция на разпределение на амплитудата на сигнала на изхода на датчика при въздействието върху входа му на величината с точно определена големина. Обикновено се изразява чрез ето това равенство, където в случая функцията S от U характеризира изходния сигнал и тя е равна на интеграл от несобствен интеграл от минус безкрайност до плюс безкрайност DE по P от T по R от EU. Където в случая функцията P от E е всъщност разпределението на енергия на сигнала на входа. В такъв случай познаването на тази функция е особено необходимо при определението на влиянието на детектора върху получените наблюдаеми резултати. Какви грешки евентуално могат да се допуснат от датчика? Обикновено датчикът се избира така, че неговата функция на отклика да е линейна в границите на обикновено използваемия диапазон от стойностите на измерваната величина. Но тъй като тук записахме, че самата функция на отклика, по принцип, както се вижда в случая, тя не е точно линейна, така че са възможни грешки. Разбира се, възможно е да се създаде идеално линейно устройство и този интервал на линейен отклик е ограничен. И както тук на фигурата, т.е. на самата графика, е показана такава типична функция на отклик, която преди малко бяхме изразили. Ето, тая функция, която е на отклик. Тя реално не е линейна функция. Нейната линейна част е реално от точката С до точката Е в ето този интервал сам. А самата функция изобщо не е линейна. Тоест, ако се вижда самата графика, тя функцията е гладка, т.е. един вид вдлъбната от А до С, после от С до точка Е става линейна и след това от точка Е F и така нататък функцията става изпъкнала. Тоест, реално тая самата функция, самата графика на функция не е линейна функция, но се използва обикновено при такива датчици тая линейна форма, която дава един вид в останалите участъци някакви евентуални грешки. Така. Други грешки, които могат да се допуснат от датчика
Значи, друг възможен такъв източник на грешки при работа с датчици е така наречения хистерезис. Тоест, хистеризната крива, която тук на фигурата е показана, ето на тази фигура, тя представлява следното. Нееднаква траектория на изходния сигнал при преминаването на входящия сигнал от началната към крайната стойност на измеряемия диапазон и обратно, както тук е показано, съответно входно изходния сигнал. В такъв случай резултатите на изхода на датчика зависят от предисторията на неговото състояние. За добре конструираните датчици, тия грешки обикновено са пренебрежимо малки, но с времето обикновено те стават доста големи поради амортизацията на самия датчик. При аналогово цифровия преобразовател, това всъщност е електронно устройство, на чийто вход се подава такъв аналогов сигнал, евентуално усилен от детектора, а на изхода му се генерира цифров код, съответно на нивото или т.е. амплитудата на входния сигнал, при което целият диапазон от напрежение на входа се трансформира линейно в целочислов диапазон на изхода. Обикновено обемът му е някаква степен на числото 2. По този начин, чрез аналогово-цифровия преобразовател, всъщност построяваме хистограма на разпределението на температурата на входящия сигнал, който може да бъде непрекъснат или евентуално импулсен, най-общо казвам. Сега малко нещо, което е за данни от спектрален. Тоест, това са такива данни, които се характеризират с еквидистантната скала на аргумента. Равномерната скала на аргумента обикновено предоставя много допълнителни удобства при анализа на данните. Например, бързата Фуриер трансформация много съществено се основава на това обстоятелство. Но понякога дори се налага да преминаваме от неравномерна към равномерна скала на аргумента на данните, които подлежат на обработка, тъй като често, ако са примерно в неравномерна форма, те могат да бъдат трудно обработени. Но пък от друга страна неравномерната форма води до по-голяма точност, отколкото при равномерната, тъй като не всички данни могат да се изменят в такава равномерна скала. Така. Другото, което може да се каже за самото влияние на аналогово-цифровия преобразовател, както тук за кратко съм го записала АЦП, върху качеството на получените експериментални данни. Значи, поради грешки в преобразуването е възможно за един и същ по големина входен сигнал да се генерира различен цифров код, т.е. той да попадне в различни канали на изхода. Друга така възможност е ширините на отделните канали може да не са еднакви, което също води до изкривяване на полученото разпределение. Или коефициентът на преобразуване може да се мени във времето, т.е. постепенно, поради температурни и други влияния, което води до получаване също на грешни данни. Основен принцип при обработката на информация е задължително съхраняване на първичните експериментални данни в непроменен вид, т.е. задължително някъде трябва да си съхраняваме данните първоначални, за да може, ако получим грешка, да се върнем и да работим наново с тия данни, които са първоизточници, независимо от всички последващи действия върху тях. Това позволява да имаме възможност винаги да се връщаме към първоначалните, както казах, при грешки в обработката или при използване на други методи на анализ. Тоест някъде задължително трябва да съхраняваме първоначалната информация.
И мисля, че в общи линии това е един вид като въвеждаща лекция, която е така по-обща. Някакви въпроси до тук? Има ли въпроси? Окей. Чуваме ли се? Да, чуваме се. Окей. Искам малко да се върна от начало, тъй като пропуснах още в началото да ви кажа каква е същността на самото планиране на експеримент. Тоест имаме някакъв процес или явление, което подлежи на някакво изследване, тоест, примерно изследваме част от характеристиките на даден процес или явление. Като за начало, този процес или явление трябва да много добре да бъде описан чрез съответните фактори, които влияят, които му оказват влияние. За целта на тия фактори ползваме определени показатели. Сега, самия процес на планиране на експеримента, той може да се планира във вид да бъде експериментално чрез наблюдение в природата или евентуално планиране във вид на теоретичен експеримент. Чрез някакво теоретично изследване. В такъв случай
в самия процес на описване на характеристиките, на наблюдавания процес или явление, ние обикновено вписваме зададени фактори, които се характеризират по някакви показатели. Тия показатели първоначално подлежат съответно на анализ, за да може да се подбере така нареченото подходяща методика, по която да се обработят наблюдаваните и първоначални данни. В такъв случай много е важно, че по принцип във всяко едно такова научно изследване, където искаме да направим изводи от самия експеримент, т.е. за някакви характеристики на експеримента, е от значение какви са точно, как точно е описан самия процес. Друго важно в този смисъл при самите научни изследвания е как са вкарани самите данни за конкретния фактор и с какви показатели се наблюдават. За да може евентуално да се опишат и да се сравнят теоретичните и експерименталните резултати от даден вид изследвания. Тоест, за да се направи най-накрая анализ и сравняване между резултатите, които се получават теоретично и експериментално. Обикновено това се ползва от изследователи, които са в някакво направление или някаква научна област, като един вид първи етап е на планиране на експеримента е точно да се характеризира и опише експеримента, който да е най-близко до реалната ситуация, в която се наблюдава. Оттам нататък е много важно какви точно данни могат да се съберат, как да се съхранят и как да се обработят, за да могат да бъдат евентуално най-накрая направени анализи и изводи за теоретични и експериментални. И евентуално в процеса на работа да се отстранят на даден етап някакви грешки. Така че първо тук ще разгледаме в тази лекция как се извършва, т.е. имаме някакви данни от наблюдения. Тия данни как евентуално могат да бъдат обработени на първа стъпка. Като в случая първичната обработка на данните е всъщност това са такива операции върху тях, които да позволят грубо да се ориентираме в закономерностите, които тези данни изразяват. Обикновено първичната обработка е подготвителен етап към цялостния процес на анализ на данните. Резултатите от първичната обработка може да се използват като начални приближения към по-нататъчните пресмятания. Още на този етап обаче може да се реши, че данните не представляват по-нататъчен интерес поради лошо представен експеримент или грешки в работата на апаратурата. Така, като етапи при първична обработка на данни можем да кажем, че са следните. Третиране на данните с неправдоподобни стойности. Следваща стъпка е интерполация или или изглаждане на тия данни. На следваща стъпка определяне на фона в последователности от данни. И най-накрая търсене на пикове в спектър. Нали, най-накратко казано са тия етапи, като ние ще започнем с първия етап с третиране на данни с неправдоподобни стойности. Така. Всички системи за събиране на информация знаем, че внасят грешни стойности в данните. Обикновено добрите системи правят това по-рядко. Това явление може да се дължи на някои от следните причини. Примерно частично загубване на сигнали в линиите за връзки, грешки при дискретизацията на сигнала,
външни електрически смущения и други. При това между данните се получават някои резултати със стойности, значително отличаващи се от очакваната последователност, които нямат нищо общо с изследвания процес, но могат да причинят големи неприятности при следващата обработка. Още повече, ако тя е автоматична. Особено неприятно е наличието на две или повече съседни неверни стойности на данните. Поради това, първата задача на системите за обработка на данни, след като те бъдат надлежно съхранени в първоначалния им вид, е издирването и отстраняването на такива данни. Какво може да бъде направено след откриването на невярна стойност? Значи, едната възможност е измерването да се повтори точно при тези условия и да се използва резултатът от второ измерване. Това обаче е практически неосъществимо в много от случаите. Например, при данни от спектрален тип, когато всички резултати се получават съвместно. Обикновено е по-лесно да се повтори цялото измерване в такъв случай. Друга възможност е за стойност на дадения канал да се припише някакво по-достоверно число, например някаква осреднена по някакъв начин стойност на неговите съседни стойности. И друг вариант е съмнителната стойност да не се използва въобще при обработката. Като, например, да и се припише нулево относително тегло. Това от теоретична гледна точка е най-правилният подход, тъй като при него единствено не се внасят нови смущения във вида на изследваната функция, а само се намалява получената от експеримента информация. Така. Друго важно нещо е гладка зависимост или гладкост. Всички методи обикновено за отстраняване на данни, които са неправдоподобни, изхождат от по-явно или неявно приеманото предложение, че нормалните данни определят една гладка зависимост, а ненормалните нарушават тази картина на благополучие. Затова трябва да най-напред да разгледаме въпроса за количествения анализ на понятието гладкост съответно в разглеждания контекст. Така, като за целта първо ще се спрем на какво представлява една локална кривина. Например, нека имаме N на брой измервания с абсциси, които тук съм означила с хикси, и ординати, които съответно са означени с Y. Еквидистантните стойности на абцисите, които предполагаме тук за простота, т.е. за да може да е по-просто, се реализират винаги при данните от спектрален тип. Но разглежданията по-долу могат да се принесат без намаляване на общността и за неравно отстоящи данни, т.е. ако евентуално не са равномерни. С малко повече писане може и да се получи. Естествено е да търсим някаква количествена мярка за гладкост на зависимостта Y от Х в точката Y. Чрез някаква локална кривина, която е всъщност на Y в някаква околност на тая точка. Като е известно от анализа, че кривината на дадена функция в точката Х обикновено се дефинира по този начин, с тази функция C от Х, която е равна на втората производна на Y спрямо Х върху корен втори от единица плюс Y прим от Х на квадрат. Тъй като предполагаме, че извън стойностите на измеренията за функцията Y не е известно нищо, то оценки за нейните производни могат да бъдат направени само чрез апроксимирането им обикновено с крайни разлики. Като в случая за целта Y прим, т.е. производната на Y, можем да я представим като Y и плюс 1 минус Y.
А y секунд можем да я представим като y плюс 1 минус 2 пъти y плюс y минус 1. И то при условие, че х и плюс 1 минус хикси е равно на единица. Ако данните са неравно отстоящи, т.е. в общия случай не са равномерни, то тогава можем да разглеждаме и следното. Y прим ще бъде равно на y плюс 1 минус y върху хикси плюс 1 минус хикси. От тук нататък трябва да конструираме филтри, като в случая разглеждаме едно семейство числови филтри, така, основаващи се на минимизацията на локалната кривина. Като тази минимизация на кривата е формалният начин да построим обикновено най-гладката зависимост между дадени точки. Тия филтри можем да ги конструираме последния начин, като за всяка точка и филтърът, който тук е означен като f от kl, използва стойностите на y в точките i минус k до i плюс l, но съответно без точката i, т.е. тя не е включена вътре измежду тия точки, която евентуално сме предположили, че тя е съмнителна и трябва допълнително да я проверим. Съответно, то е филтър f от kl, приложен върху y, осигурява минимума на сумата от y секунд на квадрат, като тая сума е по g от i минус k плюс 1 до i плюс l минус 1. Това е равносилно обикновено на построяването на най-гладката крива, съответно през изследваните точки, които в случая са i минус k до i плюс l. И определянето на една изгладена такава очаквана стойност върху евентуално несигурната, която в случая е y, от стойността на гладката крива, която тук съм означила с y и черта. Съответно, тук y секунд апроксимира кривата в предположение, че измененията на функцията не са много големи, т.е. в случая y' е приблизително някакво число, т.е. констант. На свой ред обаче, сумата е средния квадрат на кривината в разглеждания интервал. Тогава този филтър FKL се дефинира съответно от изискването, че сумата, която е по G от i минус k плюс 1 до i плюс l минус 1, от yg минус 1 минус 2 пъти yg плюс yg плюс 1 цялото на квадрат. Това е уравнението съответно за y и черта, т.е. изгладената стойност, която се получава по стандартна процедура за търсене на минимум от анализа. Намиране съответно на производната на самия филтър прямо y и приравняването й съответно към 0. Полученото равенство разглеждаме като уравнение спрямо y и черта. Така. И тук можем да кажем евентуално каква е последователността на членовете евентуално в по-горе описаните от това семейство. Например, ако имаме, ето в линейната интерполация, когато имаме филтър 1-1, той можем да го изразим съответно чрез ето това равенство, където в случая по-точно ето това равенство, където имаме y минус 1 минус 2 пъти y черта плюс y плюс 1. Съответно тогава y и черта ще бъде 1/2, т.е. усреднената стойност, 1/2 от y минус 1 плюс y плюс 1. Т.е. най-гладката крива, минаваща през две точки,
една в ляво и една в дясно от разглеждането. Обикновено това е права линия, която в точката Y-I има съответно стойности Y-I черта и тя е съответно 1/2 умножена по Y-I минус 1 плюс Y-I плюс 1. Другото, което е линейна екстраполация в посока напред. Ако разгледаме филтър F2,0, съответно за него имаме два пъти Y-I минус 2 минус два пъти Y-I минус 1 плюс Y-I черта равно на 0. В такъв случай от тук можем да изразим, че Y-I черта от това равенство при тая линейна екстраполация, съответно имаме два пъти Y-I минус 1 минус Y-I минус 2. И остана квадратична интерполация, една точка напред евентуално и две назад. Ако разгледаме филтър, който е F от 2,1, то в случай тогава ще имаме съответно имаме сумата от следните компоненти. В единия случай, като първо събираемо, това ни е Y-I минус 2 минус 2 пъти и минус 1 плюс Y-I черта. Другият елемент от сумата е всъщност минус 2, Y минус 1, минус 2 пъти Y плюс Y плюс 1. Така, и тая сума на тия два компонента, тя е 0. Като преобразуваме и изразим Y черта, то получаваме съответно 1/5 по минус Y минус 2 плюс 4 Y минус 1 плус 2 пъти Y плюс 1. Друго, което можем да разгледаме в такъв случай, е квадратичното изглаждане. Най-добра парабола обикновено през 4 точки, 2 напред и 2 назад. В такъв случай имаме F от 2,2, т.е. такъв филтър, който можем да изразим чрез следното уравнение, ето го, където в случай първото събираемо ни е Y-I минус 2 минус 2 пъти Y-I минус 1 плюс Y-I черта. За второто събираемо съответно имаме минус 2 по Y минус 1 минус 2 пъти Y-I черта плюс Y-I плюс 1 и за третото събираемо съответно имаме Y-I черта минус 2 пъти Y-I плюс 1 плюс Y-I плюс 2. От тук, като преобразуваме самото равенство, то можем да получим, че Y-I черта е 1/6 от минус Y минус 2 плюс 4 Y минус 1 плюс Y-I плюс 2. Така. Това е единия вид, чрез тия филтри, как можем да правим съответните интерполации. Друго, което е, примерно, стратегия, можем да подберем такава стратегия, която евентуално на такива точки, които може би трябва да отстраним или на търсене на така наречените изхвърчали точки. В случая намираме две съседни точки, за които считаме, че са правилни. Започваме от началните точки, които са Y0 и Y1. Ако някой измежду точките, примерно 2-3, се окаже неправдоподобна стойност на следващия критерий, то считаме, че Y0 и Y1 са обикновено съмнителни, отхвърляме ги и продължаваме нататък. След това образуваме Y-I черта, както видяхме по-горе. Съответно това ни е 2 пъти Y-I минус Y-I минус 2, съответно от филтъра, който е 2,0 и ако абсолютната стойност на разликата на Y-I черта и Y е по-малка от ланда по сигма, приемаме, че Y-I е нормална и продължаваме нататък. Сега,
Тук в случая ланда сигма е мярка за някакво приемливо отклонение, което е възможно. Тя се определя обикновено от очакваната неопределеност сигма на данните, която може да се прецени от допълнителни съображения. Обикновено в общия случай това число ланда е в някакъв порядък между 3 и 6. В противен случай следва да направим извода, че поведението на последователността, която е за Y, в точката Y не може да се опише чрез линейна функция. Тогава имаме две възможности. Едната възможност е Y да е редовен екстремум на функцията, т.е. минимум или максимум, или в другия случай Y да е някаква грешна стойност. За да преценим обаче коя от двете възможности се реализира, си образуваме Y вълна, която е всъщност филтъра при 2.1, а в случая, както видяхме и малко по-нагоре, това не беше, ето го, 1/5 от минус Y и минус 1 плюс 4Y и минус 1 плюс 2 пъти Y и плюс 1. Тук обаче, нали, надяваме се, че може Y и плюс 1, т.е. двете съседни, не са едновременно отстранени или могат да бъдат в екстремума. Ако това все пак се окаже, че е така, тази процедура може постепенно да ни отведе много далеч от нормалните точки, които в крайна сметка трябва някога да се появят. Ако обаче е изпълнено това неравенство, т.е. разликата на Y вълна минус Y е по-малко от ланда 1 по сигма, то съответно Y се счита за нормален екстремум и се оставя. В противен случай обаче Y просто трябва да се отстрани от изследването. Така. Също така можем да проверим дали може да се използва филтъра, който е в случая F2.2, съответно за апроксимацията на Y. Изглаждането дава определено някаква сигурност прямо интерполацията или екстраполацията, но съществуват определено в такъв случай две неща, за които можем да се притесняваме. Така, например, при филтъра, който е 2.2, се налага да използваме две непосредствени точки, не непосредствени, непроверени точки едновременно, т.е. които досега не сме проверили. Това увеличава обикновено възможността за грешка. Също така, изглаждането може да даде лош резултат около екстремумите, т.е. евентуално голямата разлика между Y вълна и Y, без точката да е с неправдоподобна стойност. И в заключение, тъй като тук беше точно теоретично, е известен следния израз: по-добре 10 виновни на свобода, отколкото един невинен в затвора. За нас е по-добре да изхвърлим повече точки от самото изследване, отколкото да оставим една такава грешка, която да ни даде много лош резултат при самото изследване. Такава стойност може да се намеси на много по-късен етап от обработката и да обърка евентуално процеса, след като вече са положени значителни усилия за пресмятанията. Във всички случаи трябва да внимаваме, ако се окаже, че трябва евентуално да се изхвърлят от изследването няколко последователни точки, а също и около екстремумите на последователностите от данни. Тъй като съответно истинските екстремуми съдържат много важна и необходима информация за цялото поведение на данните. Така че в този случай
много добре трябва да се внимава как точно се обработват и кои точки точно трябва да се отстранят при самата обработка на данните. В общи линии това е за този вид първична обработка на данни, която в случая беше, само да върна, ето, в първия етап на обработката на данни. До тук има ли някакви въпроси? Мисля, че за сега не. Окей. Тогава за днес да приключим. Окей, за днес ще приключим. Мога да ви пожелая хубав ден. Да. Приятен ден на вас. Лек ден.